You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the side. Thank you.
дойде младоженика да я вземе от дома, да я изкара. Защо не са ничего, явно те са отвънка. Ами те са явно доста навънка, не знам, явно са паркирали на там, трябва да ги чуят всички. Вратата затваряйте, а нашите отвън не излязаха. Не знам, сигурно. Щом ги няма тук и не се чуват някакви отвънка, ще ги чуят.
километри трасицата. Браво на нас. Там са дабинка, дойде да каже. Кой е там? Добре. Сега трябва да вземеш бутилката с уискито. Да, по-често. А? 20-20. Е, там ще се повъртим повече. Да. Лично, бе. Айде, добре, обаче тук трябваше да го вече. Обаче, ги в салона. Ей, така. Те ще добър. Добре, ама всички готови ли са? Всички стоят вътре. Всички са готови. Кой бе, няма никой вътре. Трябва, айде ти ма. Само маниките за деца са вътре. Ма да, няма кога да се справя. Хайде, чакай. Дади! Ти вече ще сърдиш на тази. Дади! Чакай! Чакай, моля те! Боги, я ми дали малко ти дала. Те трябваше в турбата по-другому. Трябваше тъчна, аз дете. Поздрави, краси, ето какво пиш? Ами дали си малко смешки, не? Ааа. Здрави, мама. Здрави, краси. Нече у вас, май. Да? Мама, съм. Направо с... Няма да пътуваме с самолет. Я пак се завърти така. Я пак.
Thank you.
Айде, мисли ти! Айде! Абе, аз имах една чаша. Мисли ти си много, може да се разминиш. А, кръстница няма? Няма кръстница. Сино хоро! Айде, на здраве! Ето, на любов ти! Само хубави неща да се случват на семейството. Да, вече официално. Преди бях с Заверка. Западен беше, сега вече официално. Ако не е тя, ти си, нали знаеш? Мърз бръсна. Добре ги се посреща. Аз ще играем с нея. Тя е иначе, тука ще изде. Реви у нас. Беше писала. Тя дида и пусна камера, утрепа се да реви. Беше много тъжна, много ма ясна. Можах да дода. Аз ще правим. Имахме голям желание. Една кило муни. Ами, дете! Една кило муни. Сериоз. Пет муни да береме. Как ме бираме? Ой, ще бира, не? Бира, бе, го ме, ни. Мене ме се. Тати фагето, ми зе. Чакай, да, тя ли ги лега? Защо си искаш да се чуека? И сега ги чуя. Автопода ги те набира. И аз искам и на мене, и на мене. И... Майка. Една студена бира. На мене една мента. Дай там фрофер, че да не е. Мента и била. Мента, била и... Добре.
Скрита в сърцето ми, която преобърна целият ми свят, когато ме пригърна ти и превърна ме в жена, която обич може да ти върне. Ти си бурята в сърцето ми, облаци от смях, дъжд от сълзи си ти дори. Ти си кожата по тялото ми, чаканият грях си ти за мен, в безсрамните мечти си. Кой ако не аз? Влиза, ей тука, няма как пак да не тръгне клюка. Стана време да запретна ръкави и да сложа край на дуетите ти със слави. Пълни екстри, още дай-дай, нека ти покажа кой е по-по-най. 5 минути след първото здрасти ще потънем в размисли и страсти. И вятъра в косите ми, и огъня в очите ми, всичко си ми ти. Ти си бурята в сърцето ми, облаци от смях, дъжд от сълзи си ти. Ще се стопи на шегата, щом такава като теб с мене слиза. Що не взема да си вдигна акциза? Чакай, не разваляй дисциплината, лягай, да разтягаме пружината. Кой освен мен може да заслужи? Гаси лампите, продължаваме по план. Тази вечер ще ме гледаш на широк екран. За това, което може да направим голи, как да намеря подходящите глаголи. Виж, като за майка си толкова секси, чак получавам едипови комплекси. Не бъди срамешлива, щом ще те правя 5 пъти по-щастлива. И вятъра в косите ми, и огъня в очите ми, всичко си ми. Ти си бурята в сърцето ми, която преобърна целият ми свят, когато ме прегърна ти и превърна ме в жена, която обич може да Thank you.
Тука тука няма булка. Я бама да братя да дода. Идва да взема. Няма булка. Няма булка, не нямаме да братя. Никой не влиза вътре. Тя е с булка за милиони. Ма лесно не се дава. Е, там малко по-надолу има една друга. Ами, вие сте объркали адреса. Друга адреса. Айде, отивайте друга. Друга. Кой е там беше? Първия. Първия блок е беше. Дай да си да проверим дали няма. Айде, айде, айде. Другия блок беше. Тука няма блока. Аз първо си минал тука. Чакайте, Звъни на нас, са, не мога да говоря. Аде. Чукай, давай, Ян. Ама ли звъни? Ще е бобра, тама. Не може без полица, но може с обувката. Като! Обувката без не може! Ааа, без обувки няма да убива. Не трябва да я убива. Не даваме булка, не! Дай чушки, бе! Чушки, имаме чушки! Я да прошваме булката, ще става булка! Дай да види, Много си лесна, ма майко. Защо? Аз очаквах много, много ли го искаш? Ма аз очаквах много да правиш. Що? Не съм представя, пак и дай! Няко трябва да мъчиш. Значи мене да мъчиш, как не е. Да видим, да стоиш, ще стане ли? Няма да правим. Айде! Как ти стане, ще режем кръга, да знаеш. Хайде, мани! Кой най-красивата булка? Чак ти не си! Чак ти се една! Приятел! Ще стане ли? Нека става ли? Още! Я не жгенка, так и как же помогу. Два благодаря, Виктори!
Ще направим да спокойно. Сега поправим и се. Дай, дай. Как ресторанта? А? Ей, как право? Сватя, защо не сватя? Не, не, не искам. Само мене ли ще не стопят? Ай, я крал. Ей, който си купил на мене? Стигаш! Ето, браво! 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 Ето, браво!